и една много интересна инициатива Free Software Tour. Преди това, след това, ще покараме на сцената нашия почетен гост Христо Попов и след това ще имате възможност да зададете вашите въпроси и да споделите впечатленията си. Нека първо да поканим на сцената нашия вице-президент Полина Атанасова, която ще ви разкаже малко повече за нашия клуб и неговите инициативи. Аплодисменти! Здравейте на всички! Много се радвам да видя толкова пълна зала и хора, които горят да научат повече за предприемачеството в България. С какво се занимава Startit Smart? Вече 3 години се опитваме да вдъхновим хора като вас, хора навсякъде в България, с това да се занимават с предприемачество, да запалим тази искрица в тях. Правим по два начина. Вътрешно насочено спрямо хората от клуба и външно спрямо цялата среда. Към средата това, което правим е състезанието 3 Challenge. Сега съвсем скоро, октомври месец, влизаме във втория му етап, когато от 9 идеи ще останат само 3, които в рамките на една година ще имат възможност, на още 6 месеца, защото са минали 6 преди втория етап, ще имат възможност да доразвият своята идея в работещ бизнес. Това е третия сезон на това състезание и вече имаме няколко successful stories, създадени от него. След тях е Virtual Assistants, Ваня Османлиева е тук в момента, някъде тук. Ваня, ето е там. Ако искате след края на събитието, може да потърсите и зададете въпроси и поговорим с нея. Друг наш successful story е Beta House. Колко от вас са чували за Beta House? Добре. Всички останали чувате сега, посетете ги, много са готини. До 10 октомври приемаме много кандидатури за участие в състезанието, ако сте на етап SEED, т.е. сте малко по-напреднен от етап IDEA, т.е. сте готови с нещо като продукт, изтествали сте средата и нещо. До 10 октомври очакваме тези от вас, които имат желание да получат много яко като защото това е много яко като преживяване и яко като стабилно. Другите неща, които правим, са създаваме society от предприемачи. Това са нашите Open Networking събития, на които може да дойдете, правят се в Бекхаус. Следващото ще е октомври месец, може да следите Facebook страницата ни за кога ще се случи. И другия тип са ето този тип с history лекции. Надяваме се да виждаме все вас и още много хора и ваши приятели на следващите ни събития. Благодарим ви много, че сте тук и се надяваме да ви хареса изключително много. Даже сигурно, че ви хареса.